Русия обмисля да се включи във въздушните удари срещу ислямска държава. Това стана ясно след продължилата малко повече от час и половина дългоочаквана среща между президентите на Съединените щати и Русия. След като не се бяха виждали от 2014 година, Барак Обама и Владимир Путин разговаряха 90 минути за Сирия и Украина. След края на срещата двамата лидери не направиха изявления и не отговориха на нито един журналистически въпрос. Малко по-късно руският президент даде пресконференция, на която обясни, че разговорът е бил конструктивен и делови, но и откровен. Днешната среща беше много полезна, а най-приятното е, че беше много честна. Барак Обама и Владимир Путин са се договорили за консултации между двете армии при потенциални операции в Сирия, за да се избегне конфликт в района. Искам да подчертая, че борбата с терористите трябва да се извършва едновременно с политическия процес вътре в самата Сирия. Изключвам възможността руски пехотинци да бъдат изпратени там. Въобще не говорим за такова нещо. Русия обаче не изключва участие във въздушните удари срещу ислямска държава. Условието е те да бъдат одобрени от ООН. И след срещата различните позиции между Москва и Вашингтон остават. Русия смята, че ще бъде голяма грешка, ако не се работи с президента Асад, а Съединените щати заедно с Франция отново потвърдиха, че сирийският президент трябва да си тръгне.